отношение на случая, не знам. Зато участникът. Не, тото ни въпроси. А, не, не. Здравейте, уважаеми зрители, намираме се в Карловския районен съд, където се гледа за пореден път заседанието на карловския бизнесмен Тодор Тодоров, известен с прякор Рифа. Господин Тодоров е тук в качеството си на обвиняем от кмета на село Дъбене Вълкошоликов. Припомняме, че Карло ТВ първи и единствен тогава изкара новината, че в края на 2015 година, когато бяха общинските избори за кмет на община, господин Тодоров си позволи да мине през кръка и да прегази кмета на село Дъбене, Вълкошоликов, също така да бутне с колата и почти да се бори на земята, кмета на община Карлово, доктор Емил Кабаеванов. Нека да припомним, че наскоро Карлово ТВ също излъчи репортаж как господин Тодоров убити според собственика на кучетата от него животни, но това е друга тема с друго продължение. Сега при нас качеството си на свидетел е господин Кабаеванов, който ще ни каже и ще си спомни всъщност какво е видял тогава и какво каза в съдебна зала. Една неприятна случка, която е пример как не се правят избори. Това беше деня за размисъл преди балотажа на местните избори. Получих информация от кандидата за кмет на село Дъбене, господин Шойляков, че наш съгражданин, господин Тодор Тодоров, пренася материали в личната си кола за разлепване и разхвърляне из Дъбене. Какви бяха тези материали? Материали, които съдържат очернищи, неверни факти по отношение и на господин Шойляков и мисля, че... На вас като кандидат за общински кмет. Нека да обясним на нашите зрители и да припомним това, което сме писали. Всъщност в колата тогава е била и кандидатът за кмет на село Дъбене от БСП. Точно така, бяха двамата. Аз тогава се опитах да убедя господин Тодоров тези материали да ги изкара от колата, да ги прибере и да не се занимава с незаконна дейност, защото в деня за размисъл това е априори незаконна дейност, агитационни материали. След което господин Тодоров с бясна скорост потегли, почти ме събори на земята. Без да каже нищо? Да, на затворен прозорец. Той ме изслуша, побеля, бял като платно, както казва народа, стана, изведнъж запали, сигурно се оплаши, че го хващаме на мястото с точно тези материали. А предишните дни и село Дъбене бяха разхвърляни подобни материали. И за мен това, обаче, това не е единственият случай, който господин Тодоров се е хванат с такива материали. Другия случай беше 2009 година на парламентарните избори. Позорна. Да, всъщност, нека да припомним, вие лично сте минали по улица Заимов и сте видяли господин Тодоров как разлепи агитационни материали, пасквили срещу вас. Да, недостойно поведение на един човек близо 70 годишен. Аз това му и казах, господин Тодоров, не ви отида на годините да се занимавате с подобни неща. Нека да се върнем на случая в Дъбене. Вие не сте бил пряк свидетел, защото сте останали на място, но малко по-късно господин Тодоров си позволява да прегази крака на господин Шойляков. Така, такава е моята информация, защото аз се обадих на господин Шойляков да го питам, нали, какво се случи след това. И той ми каза, че господин Тодоров е минал през кръка му. И което е през кръка, ама то е възможно е и да бъде по-тежка травма. Не. Той ще каже, самия кмет ще каже после. Длъжна съм да кажа, от съображение за колегиалност и сигурност, по делото свидетели, уважаеми зрители, са и двама полицаи от районно управление Карлово. Ние няма да покажем лицата им, но ще напишем това, което са казали в показанията си. Защитата на господин Тодор Тодоров. Адвокат Тошкова, защо беше отложено делото? Делото беше отложено днеска, защото аз поисках нови доказателства. Разпит на свидетел очевидец. Преразпит? Не, разпит. Още не сме го разпитали, за да го преразпитваме. Не сме разпитали един свидетел очевидец, който е бил на случката. И разпит на полицая, който е изготвил преписката за прокуратурата, тъй като там е написано, че има дадени обяснения от господин Шойляков, пък в изпратената преписка от Карловската прокуратура ги няма. Сега, вие пледирате за невинност ли? Да. Нека други адвокат да каже. Да. Адвокат Тошкова ще вземе отношение, да, за невинност. Добре, адвокат Тошкова, как пледирате за невинност, след като в обвинението се твърди, че вашия клиент е минал през кръка на
тогавашния кандидат кмет, че е бутнал кмета на общината. Вижте. Кажете ми вашата защитна теза. Чакайте, ще обясня. Да, в момента да се каже защитната ни теза. Вижте, значи предмета на делото не е, че господин Тодоров е минал през крака на господин Шойлеков, през крака на господин Каба Иванов, както първоначално се е твърдяло, а за нещо съвсем друго. Обяснете ни. За някакъв друг удар става въпрос. До сега няма да коментирам повече. Така че... Момент, сега още един удар ли има, освен това, което се твърди, че господин Тодоров е минал през крака с колата на господин Шойлеков? За какъв удар говорим? Еми за някакъв друг удар. Още никой не знае точно за какъв удар. В момента за удар това... нанесен от кого върху кого? От господин Тодоров на господин Шойлеков. Което е твърдение. Което е твърдение, ясно, няма все още... Точно така, но дайте яснота. Признава ли вашата страна, че имало минаване с колата през крака? Не признава. Дори в преписката на прокуратурата чета, че бил минал през върха на обувката му. Минал на миналото заседание, един от свидетелите каза, че минал през петата му. И разни, да не ви... Това си има разминавание. Да, в карловските медии, тук местни, пък, които съществуват още в интернет, пък чета, че минал през крака на господин Каба Иванов. Виждате за какви неща става въпрос. А леките телесни повреди, които са по непредпазливост и са извършени с МПС, са несъставомерно, т.е. не представляват престъпление по смисъл на наказателния кодекс. Дайте да караме подред сега, за да се изясни на мен и на нашите зрители. Първо, господин Каба Иванов, качеството си на свидетел, твърди, че господин Тодоров не му е отговорил, когато той му е правил забележка, тръгнал е с колата, бутнал го и кмета едва ли не е паднал на земята. Второто твърдение на господин Шойлеков, кмета на Дъбене, е, че господин Тодоров е минал с колата през краката. Така. През единия крак, десния. Така. Само, че по отношение на това дали на господин Каба Иванов е направено нещо, ние нямаме обвинение. Нямаме обвинение и не е допуснато за разглеждане от съда дали господин Тодоров е минал с колата си през крака на господин Шойлеков. Това е. Тоест, вие пледирате за пълна невинност, така ли да разбираме? Абсолютно. Абсолютно. Да, невинност и надявам се да успеем да докажем, защото... Господин, вие чухте, може би днеска полицаите, господин Шойлеков не се е оплакал на полицията за някакви физически увреждания. Това е което мога да кажа на този етап. Кмета на Дъбене, Вълко Шойлеков, който е потърпевш, който е подал жалба и по чиято жалба тече в момента делото от частен характер в Карловски районен съд. Господин Шойлеков, какво си спомняте от деня преди изборите, деня на размисъл, какво се случи тогава? Абсолютно всичко си спомням. Подадаха ми сигнал, че на спирката, навлизани в Дъбене, се разпространяват материали. Такива материали от много време се разпръскаха в Дъбене. Аз отидах, минах, видях на Тодор... Какво пише на тези материали? Колата. Видях там, имаше и други хора, подминах го и веднага се обадих на тогавашния кандидат за кмет господин Каба Иванов. Дойдоха и други момчета с колите и... Като тръгна той от спирката на около 150-200, Тодор Тодоров, около 200 метра, Каба Иванов го спря, нали, размениха си там реплики, Тодоре, какво правиш, това не е ти за първи път. Искам да кажете ясно и точно какво пишеше на тези материали. Материалите бяха срещу мен от няколко точки, сега не мога да ви ги изброя, и снимки на Каба Иванов, които и друг път съм ги виждал, че се разхвърлят по време на избори. На които е пишало 4 години стига. Да, и са били да. Оплюващи материали точно, срещу вас, като точно, кандидат за кмет. Точно, точно. Но аз предишните материали, които се намираха из Дъбене, не мога да кажа, че той ги е разпространявал. Разбира се, сега говорим хипотетично и предполагаемо. Да. Така. И при какво това положение, стане? Когато Каба Иванов му искаше обяснение, той с така наречената мръсна газ потегли, мина през моя крак, дръпна Каба Иванов, той политна към мен. Аз не мога да кажа, нали нарочно е искал да ми мини през краката или така се случи. Аз за да предпазя Каба Иванов и крака ми остана под неговата предна лява гума. Пострада ли този крак? Пострада, да, за което аз имам и медицинско съдебна медицина, град Пловдив. Щупен ли беше? Какво му стана? Не, навекнат беше син, нали, той е описано вътре. И след това той побягна, ние го подгонихме с колите и на една от пресечките той спря.
тогава посегна и ме удари в кълбукът, беше ми изпаднал телефонът, не съм го забелязал. Това е удар, за който говори адвокат Тошков и казва, че недоказуем този удар. Той ви удари с юмрук в кълбука, да, така ли? Точно. Точно. Тогава ми е изпаднал GSM-а, който аз не съм забелязал. Впоследствие го и той мина, тогава удари на един от хората, удари джипа, отмести го и продължи да бега. Ние го засякахме на втора улица, защото видяхме, че кара такива материали, а през това време се бяхме обадени на полицията. И там вече на мен ми дотрябва това, започнахме да звъним. GSM-а. И се обади жена от моя GSM, която каза, че го е намерила. И действително тази жена живее там. И ми го върна GSM-а. След това дойде полицията, видяха, че в колата то отказваше да отключи колата. След което, под предлога, че не била негова, че била с друг регистрационния номер, но с наместа на полициите, отвори, видяха са материалите. Предал ги доброволно? Ами, те останаха в колата и след той го доведаха в районното управление. След това излизаха и нас не взимаха сведения и сега стигнаха... Беше арестуван 24 часа, нещо, което Карло ти единствено си позволи да съобщи тогава. Беше, той беше пуснат на другия ден. И нещо, което предизвика гнева на господин Тодоров, но това е без значение. Да, господин Шойлеков, вие като... Това са лични отношения. Ако не, не са лични, напротив. Да. Не можеш да си позволиш да обиждаш един кандидат за кмет, един журналист и така нататък. Може, но това е тема на... Възможно е, когато възможно става въпрос... Възможно е в арогантният начин, по който той не е му да не отдаваме път, чак такова значение на... Така, господин Шойлеков, вие като тъжител, каква присъда очаквате? Аз мисля, че всички материали са на моя страна, така че съда решава това. Аз не мога да кажа. И какво очаквате? Какво искате от съда? Значи имам адвокат, който е предявил искови. Осъдителна присъда ли искате? Реална осъдителна. Да. Да, ми то за какво да идвам в съда, ако не искам нещо реално? Искаме да го докажем, че това действително се е случило, че това действително го имало. Сега друг е въпросът, че всеки адвокат, защитавайки, да, неговите адвокати пледираха за казаха, че ще пледират се, за пълна невинност. Ами той е за какво моя адвокатка? Тогава да го изкара тя виновен. Аз тогава не ми трябва адвоката. Тоест, нека да обобщим, вие сте жертва и очаквате осъдителна присъда. Естествено. Разговаряме с адвоката на кмета на Дъбене, адвокат Стефан Шипкалиев. Господин адвокат, вашата колежка от усрещната страна каза, че ще пледира за пълна невинност. Вие как ще коментирате тези нейни думи? Едва ли в конкретния случай може да говорим за пълна невинност? Събраните до настоящият момент доказателства по делото, говорим за гласни и за писмени, говорят, разбира се, в нещо коренно различно. Към настоящият момент аз не искам да обсъждам делото преди да е приключило, без да има краен съдебен акт, но нашето становище е, че имаме достатъчно доказателства, които, разбира се, са коренно различни в становището на колежката ми. Всъщност, усрещната страна отрича, че изобщо е имало бутане на кмета Кабаеванов, прегазване на кръка на кмета на Дъбене, твърди се за някакъв удар, за който те казват, че не знаят за какво става въпрос, но в същото време господин Шойлеков ми казва, че господин Тодоров го е ударил в хълбука и за всички тези удари и телесни повреди има медицинско свидетелство. Да, действително ние имаме съответните медицински документи, които удостоверяват нанесената телесна повреда. А всичко останало е въпрос на доказване. Към настоящият момент има снети гласни доказателства, разбира се, от свидетели, които говорят неща, които са коренно различни от твърденията на другата страна, от страната, разбира се, на подсъдимият. До настоящият момент те не са ангажирали, каквито и да било, гласни доказателства, за да оборят нашата теза. Разбира се, нашата теза е тезата на обвинението в конкретния случай. Какво неясно имаше по делото? Та адвокат Тошкова поиска да бъдат призовани двама нови свидетели? Неясното в момента е, че образуваната преписка по повод на сигнал, подаден не само от моят доверител, а и от други лица за извършени нарушения в деня за размисъл, тъй като говорим конкретно за последните местни избори. Поводът е, че тогава са снети към тази преписка съответни писмени доказателства, събрани, обяснения от лица. Преписка, които казват какво? Които не знаем какво казват, тъй като в материалите, които на нас са ни предоставени в тази преписка, единствено в момента те липсват.
И именно това беше нейното искане, да се види къде са тези материали, да бъдат приложени, преписката да бъде пълна, да бъде, разбира се, самата преписка оборудвана така, както би следвало да бъде оборудвана и, разбира се, съда, така или иначе, да може да си направи някакви изводи. Разбирам. Адвокат Шипкалиев, вашият клиент очаква реална присъда. Вие какво очаквате по този случай, по този процес? Аз очаквам някаква осъдителна присъда. В края на краищата присъдите, така че ги постановява съда. Съденият акт ще бъде постановен от съда, предвид на събраните доказателства и на всички други обстоятелства по делото. Така че съда ще бъде крайният орган, който ще постанови присъдата. А каква ще бъде тя, аз не мога да кажа предварително. Но в предвид на събраните доказателства към настоящият момент и в предвид на това, което ние така иначе защитаваме, ние ще търсим, разбира се, една осъдителна присъда.